Кога ще бъдат изборите за парламент? Президентът на среща с здравните власти и специалистите по COVID-19 у нас. На този етап на консултации изводът, основният извод е един, че въпросите остават много повече от отговорите. Подготовка за преминаване към втора фаза от плана за вакцинация сред учителите и в домовете за възрастни хора. Първа се записах. Аз не съм се виждала децата. Внуците от 2 години няма ги тук и затова може би ще пътувам. Трябва да съм здрава. Искам да живея още. Германия удължава пълната карантина до края на месеца. Мерките няма да бъдат облекчени и в Хърватия. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер. Президентът Румен Радев започна консултации за провеждане на прозрачни и безопасни за здравето на хората парламентарни избори. По Конституция президентът трябва да насрочи датата най-късно 2 месеца след изтичане на мандата на сегашното Народно събрание. Това означава, че най-ранната възможна дата е 28 март, а последната възможна неделя е 23 май. Първите консултации на държавния глава бяха с министъра на здравеопазването Костадин Ангелов, главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев и ръководителя на щаба за вакцинирането Красимир Гигов. Румен Радев изслуша и водещи експерти. С изводите от днешните разговори Вера Александрова. Президентът ще проведе серия от срещи с представители на различни институции, свързани с организацията и провеждането на избори в пандемична обстановка, за да вземе своето информирано решение при определяне на датата на вота. Посочи, че пандемията няма да отмине скоро и трябва да се научим да живеем с вируса, включително и да се проведат избори. Напомни, че вече има и натрупан международен опит. Като президент за мен е изключително важно да се гарантира както конституционното право на вот на българите в предстоящите избори за Народно събрание, така и да се гарантира и тяхното здраве. Министърът на здравеопазването увери, че се подготвя план или така наречения протокол за действие, който ще бъде приложен след като стане ясна датата на изборите. Повече от 2 месеца всички ние работим с хоризонта, който вие неофициално очертахте, 28 март. И цялата държава и здравните власти се готвим да проведем изборите на тази дата. И препоръките, и протокола, който ще направим, ще бъде пределно ясен. Има различни варианти, обсъждали сме ги и като организиране на самостоятелни секции за хора, които са преболедували, и като временно премахване на карантината в рамките на 1-2 часа, за да могат те да осъществят правото си на глас. Вицепрезидентът настоя за повече конкретика. Сигурно на този етап е нормално да не може да ни кажете всички подробности, но поне рамката на този план бихте могли днес да я споделите, за да знаем в какви посоки се мисли, дали всички възможни дейности и сфери са засегнати. Мислим, господин президент, как да гарантираме правото на хората, които са поставени под карантина, тъй като те по закон нямат право да напускат домовете си. Мислим как да осигурим сигурността на хората, които ще бъдат ангажирани в тези мобилни урни или в отделните секции. По-късно президентът разговаря и с утвърдени вирусолози и пулмолог. Подчерта, че за него е важно да чуе мнението на повече експерти. Професор Радка Аргирова предупреди, че за да се запази здравето на хората, които ще носят подвижните урни за гласуване, те трябва да са имунизирани поне месец предварително. Професор Андрей Чорбанов от БАН показа, че не подкрепя строгите мерки. За него гласуването не е нещо по-различно от ходенето на пазар. Обратно, доктор Александър Симичиев смята, че трябва да се приложат всички познати мерки. Президентът Радев обобщи, че за преодоляване на пандемията, за ефективна предизборна кампания и прозрачен изборен процес е важно да има навременна, всеобхватна и надеждна информация. На този етап на консултации изводът, основният извод е един, че въпросите остават много повече от отговорите. Говори като организация на
предизборна кампания, организация на самия изборен процес по отношение на здравната политика и готови конкретни планове за действие. Според държавния глава е много важно също да се намери научен консенсус по всички важни и спорни теми. А премиерът Бойко Борисов е категоричен, че изборите трябва да са на 28 март. Според него няма за какво да се търсят оправдания, вотът да е на друга дата. Премиерът изрази учудване, че днес президентът е говорил по темата за датата на изборите. Ние на 28 март имаме обявена дата за избори. За тая дата се готвиме, за тая дата подготвяме медицинския протокол навсякъде. Да, прогноза, ако можеше да даде някой какво ще бъде към 28 март, той ще да е шеф на Световната здравна организация, макар че и те не знаят. Така че 28 март са изборите, няма какво да се търсят оправдания. Ако някой на президента му е казал 28 март, той го е изговорил и сега се чуди как на базата на медицинските специалисти да отмени изборите и да даде друга дата. Ако иска да ги отменя, това е изцяло в неговите правомощия, но да се опира на това, че никой не може да му даде прогноза, е грозно, защото такъв човек в света няма. Икономическата и финансова прогноза е за октомври месец света да почне да се възстановява. Във Велико Търново Бойко Борисов посети най-голямото училище, ремонтирано с около 1 200 000 лева, осигурени от кабинета. По-рано премиерът провери строителството на автомагистрала Хемус от хеликоптер, заедно с финансовия министър Кирил Ананиев и замрегионалният министър Николай Нанков. През 4-те години на мандата правителството е дало за строежа на магистралата 2,2 милиарда лева. Борисов посочи, че сега дори по време на пандемия се строят огромни инфраструктурни обекти, които ще се използват за десетилетия напред. Вече тече подготовката за преминаване към втора фаза от плана за вакцинация. Тя обхваща учителите и домовете за възрастни хора. 15 000 домуващи и 11 000 души персонал имат право да се вакцинират. Колко от тях имат желание да го направят? Отговор от Майя Димитрова. Не е напускала дома за стари хора от март. Господинка Кръстева вярва, че само ваксината може да й върне свободата. Първа се записах, аз не съм се виждала децата, внуците от 2 години няма ги тук и затова може би ще пътувам. Трябва да съм здрава, искам да живея още. Близо 80% от настанените в този дом в Бургас са поискали да се вакцинират. На този етап е съвсем нормална цифрата. В домовете в цялата страна се съставят списъци с желаещи. Те ще бъдат предоставени на регионалните здравни инспекции. Самата вакцинация ще се извършва с помощта на мобилни групи, които според подадения списък ще идват с нужния брой дози от ваксината. В столицата и в 4-те екипа ще има лекар, сестра и по 2 общински служители. Идеята е на мобилния екип е влиза в този дом и всички желаещи, които има, се вакцинират, като ще има резервен екип, който ще доставя ваксини в случай, че не са стигнат предвидените или по списъка колко са човека, но предполагам, че за ден най-късно до 2 ще бъдат обслужени домовете. Петър Гьошев от Дом Надежда в столицата още не е взел категорично решение, въпреки че вече няколко пъти са му обяснявали за ваксината. Казаха, че е противо COVID-19 и много успешно. По-нататък, ако всички се вакцинират, и аз се вакцинирам. Това е нещо ново за хората и повечето реагират с това, че нали, ще помислят, ще видят, ще решат допълнително и така. Но да ви кажа, все повече и повече хора решават, че ще се вакцинират. 700 възрастни са настанени в социални заведения в Русе. Според общината, ситуацията с желаещите ваксина е много динамична. Вчера към момента на подаване бяха само 11, сега към настоящия момент са 170 човека, които са изявили желание. Повечето от пожелалите ваксина са от Дом Възраждане, където през лятото имаше огнище на COVID-19. Към момента имаме настанени 178 потребители. От тях 100 човека са желаещи да се вакцинират. Повечето от тях са съгласни да се вакцинират, защото се притесняват да не се разболеят и е нормално. Вакцинацията в домовете за възрастни хора се очаква да започне най-късно до 2 седмици.
В Европа карантината в Германия ще продължи до края на януари, а не до 10-ти, както беше предвидено. Това решиха днес кабинетът и премиерите на 16-те федерални провинции. Училищата, местата за спорт и развлечения, повечето магазини остават затворени. Канцлерът Меркел призова да се ограничат контактите между хората. Великобритания отпуска помощ за бизнеса, а Франция ускорява вакцинирането. Подробности от Теодора Гартева. Британците са задължени да останат по домовете си за трети път от началото на COVID-кризата. За сега, поне до средата на февруари. Без решителни мерки, здравната система ще се окаже претоварена до дни, каза премиерът Борис Джонсон. И добави, излизането е възможно само за пазаруване, търсене на медицинска помощ, спорт и бягство от домашно насилие. Учебните заведения минават изцяло в онлайн режим. Подобни са мерките в Уелс, Шотландия и Северна Ирландия. Великобритания сред най-засегнатите от коронавируса в Европа. В опит да облекчи бизнеса и да помогна на икономиката, властта обяви пореден спасителен пакет. За да подкрепим бизнеса в този труден момент до пролета, обявихме допълнителна помощ на стойност 4 милиарда и 600 милиона паунда за най-засегнатите сектори, които бяха помолени да затворят. Те ще получат от държавата безвъзмездно и еднократно до 9000 паунда. Утре се очаква Европейската агенция по лекарствата да даде зелена светлина на ваксината срещу COVID-19 на Модерна. След бавното начало Франция обяви промяна в стратегията си за вакциниране. Ще засилим, ускорим и опростим стратегията си за вакцинация. Освен медицинските лица, започва активна вакцинация на пожарникарите и социалните работници над 50 години. До края на януари ще бъде регулирана и имунизацията на обитателите на домове за възрастни над 75 години. Въпреки растящия брой заразени, руснаците окупираха местните ски курорти. Отвъд океана. Първи случай в щата Нью-Йорк на новия по-заразен щам на коронавируса. А в Калифорния военни от Националната гвардия започнаха обучение, за да се включат в помощ на болниците в щата, които са претоварени заради COVID-кризата. У нас няма опасност за къщите близо до падналата вчера част от подпорна стена в кучериновското село Пороминово. На този етап не се налага хората да бъдат евакуирани от домовете си. Това прецениха експерти от геозащита Перник, които днес извършиха оглед на терена и увредената стена. Лошо строителство е причината за рухването на част от подпорната стена, според експертите. При всички случаи има конструктивно неиздържана подпорна стена. Това е видно и с просто око. Да. Няма. Има задържане, водонасищане на масива зад подпорната стена, така че доста недобро строителство, меко казано. Да, твърде дълга стена, висока, няма лошо фундирана и несъобразена с условията. Втори ден в Пороминово хората не спират да обсъждат инцидента с падналата стена. Ако на някой си го казал това, че ще падне, той ще те вземе за уст. Тук... Не дай Боже, минал е някой с кола или някой е застанал тук млади жи. Толко му е. Па, дека е през нощата, е немало хора. Иначе може да има и някой смъртен случай. При огледа експертите установиха, че няма опасност за къщите, които се намират в непосредствена близост до мястото, където се образува свлачището в Пороминово. Сградата на кметството обаче остава затворена. Сериозен е проблема, не бива да се пренебрегва. Така че и кметството, и всички служители и съответно ползващи тази сграда трябва да бъдат евакуирани, преместени и съответно да се наблюдава и пътния участък, който е отгоре. В сградата на кметството се помещават и кабинетите на медицински лица, както и магазин. Всичките временно ще бъдат преместени. И фелшера и лекара сигурно ще ги сложим в читалището, ще ги преместиме. А за магазина, не знам, ще видим как... се развият нещата. За възстановяване на разрушената подпорна стена от кметството в Кучериново очакват финансова помощ от държавата. Проливните дъждове създадоха проблеми и на други места в Благоевградско. Повече от денонощи продължи разчистването на кално свлачище край Петрич, което затвори пътя към 4 села в района. В ранния следобед днес участъкът беше напълно разчистен. Вода, пълно е вода. Е, много вода беше. Цяла вечер беше. Ако не сопреше, не знам. Ние бяхме загазили яко. Интензивните валежи в община Петрич, които продължиха повече от денонощие, най-вероятно са свлекли горски скати и са затлачили водостока. Вчера той прелял. Десетки тонове кал и земна маса са се изсипали върху пътя между Яворница и Камена.
Просто беше много силна бурята, проливните ни дъждове 24 часа и от самата планина се добренесоха съчки и шума, листовка, където е опаднала, запуши водостока. Снощи пътят временно беше затворен, а хората трябваше да използват обходен маршрут с около 20 на километра по-дълъг. Разчистването на калната маса продължи до днес след обед, иначе водостокът се почиства периодично. Все пак и дъждът беше проливен и продължителен. Има и наноси от шуми, от клони от дървет. И ако трябва да сме откровени, ние поне по селата не разполагаме с почти никаква работна сила, с който реално да ги вършим тези неща. Проливният дъжд не е нанесъл други щети в общината. Поройни дъждове създадоха бедствено положение в части от съседна Румъния. Топенето на снегове в планините допринесе за преливане на реки в три южни окръка. Наводнени са десетки къщи, водата заля пътища, скал и струпа камъни по тях. Срутването на подпорна стена блокира за часове националния път между Букурещ и Западна Румъния. Заради засипани релси тази сутрин дерайлира влак. В един от окръзите валя 36 часа без прекъсване, а в друг за една нощ се изля месечната норма дъжд. Бедствието създаде много работа на пожарникарите. Не се съобщава за пострадали хора. У нас фенове на Ботев Пловдив, футболисти и приятели отдадоха почет на Тоско Бузаджийски. Точно преди година председателят на клуба на привържениците на жълточерните беше убит в Солун след матч на българския тим с гръцкия ПАОК. На 5 януари 2020 година Тоско Бузаджийски загуби живота си след побой и прегазване от автомобил. От тогава на всеки пети ден от месеца приятели и привърженици на отбора се събират на стадиона, за да поискат справедливи присъди за извършителите на убийството. За сега в ареста остава само жената, шофирала колата. Още през лятото обвинението към нея беше преквалифицирано в умишлено причиняване на смърт. По информация на адвокатите на семейството, следствени действия са предприяти срещу още шестима от нападателите. Тази вечер фенове и приятели на Тоско изписаха с запалени факли името му. Движението по булевард Източен за кратко беше спряно, а десетки свещи огряха основите на стадион Ботев, който все още е строителна площадка. Тоско беше обичан. Тоско трябва да... Всичките тези, които му причиниха това нещо, трябва да получат пълното възмездие на закона. А Господ да решава по-нататък. Завършваме с поредно признание за български учени. Станфордският университет проследи работата на близо 7 милиона учени. Резултатът 12 от Софийския университет и още 25 от БАН са сред първите 2% от най-добрите в света. Срещаме ви с двама от най-добрите сега. Формулата на успеха е да харесваш това, което правиш, нали? Да му се отдадеш. Първо, работа, много работа, наистина денонощна работа и второ, екип. 2% не звучи много, но когато си сред първите 2% от най-добрите учени в света, нещата се променят. Изследователите са групирани в 22 области и в 176 подобласти. Аз видях трима Нобелови лауреати след мен, което естествено не е реалистично. И това ме кара да се чувствам приятно, обаче в някакъв случай да не летя в облаците. Имаме изследвания по няколко теми. Търсим къде са границите между живото и неживото в природата, как е възникнал живота. Професор Витанов – физик. Професор Денков – физико-химик. Хора на точните науки казват кратко и точно – науката у нас се развива добре. Усещането, че науката е важна, за щастие почна да се връща в България. Бяха създадени центрове за върхови постижения и центрове за компетентност за стотици милиони левове. Оценяват високо и новата зависимост при финансиране. Качество, пари. И вследствие на това се забелязва сериозно раздвижване и се повишават публикациите както на Софийския университет, така и на България като цяло. Навсякъде учените трябва да са тези, които да кажат експертно мнение, след това разбира се политиците трябва да вземат решение. Казват, че в условията на коронавирус се е нарушил ритъма им на работа, но пък успели да се пренастроят. Експериментите ги организираме по начин, по който в лабораториите имаме по един-двама човека в големите лаборатории. Наруши се контакта ни с колегите. Но от друга страна човек пък има повече свободно време. Един добре организиран човек може да извлече известни позитиви всъщност от тази ситуация. Пожелават си още повече позитиви за българската наука. И ние го пожелаваме. Спокойна вечер!